молитва. Нека най-напред чуем думите на 126-ти псалм. Когато Господ възвръщаше Сионовите пленници, ние бяхме като онези, които сънуват. Тогава устата ни се изпълниха със смях и езика ни със пеене. Тогава казаха между народите, велики неща извърши Господ за тях. Господ извърши велики неща за нас, от които се изпълнихме с радост. Върни, Господи, пленниците ни като потоците в южните страни. Онези, които сеят със сълзи, с радост ще поженат. Онзи, който излиза с плач, когато носи мерата семе, той непременно с радост ще се върне, като носи снопите си. Амин. Нека чуем и отказ от второто послание на апостол Павел към Коринтините, 5 глава, от 17 до 21 стих. Затова, ако някой е в Христос, то е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. А всичко от Бога, който ни примири със себе си чрез Исус Христос и даде на нас да служим за примирение. Тоест, че Бог в Христос примири света със себе си, като не вменяваше на човеците прегрешенията им и повери на нас посланието на примирението. И така от Христова страна сме посланници, като че Бог чрез нас помолява, молим от Христова страна, примирете с Бога, който за нас направи грешен. Онзи, който не знаеше грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, събота 8 август. Миналата есен сина ми, който е аутист, имаше проблем с нетърпелива и не особено добре подготвена учителка. След няколко неприятни срещи с нея, той започна да става неспокоен и да губи желанието си да учи. Като единствен негов защитник, аз се опитвах да се свържа с учителката в продължение на няколко месеца, но тя ме игнорираше. След известно време прочетох 2 Коринтини 5 глава и Бог ми напомни, че съм призована да търся мир. Бях се фокусирала повече върху несправедливостта, отколкото върху любовта. Исках повече да докажа правотата си, отколкото да намеря разрешение на въпроса. След като поисках прошка, Бог ми помогна да разбера, че зад невъздържаността и обидните реакции на учителката се крие умората от трудния клас и необходимостта да се доказва постоянно, за да запази работата си. Раздразнението и обидата се превърнаха в разбиране и съчувствие. Започна да се моля за тази учителка всеки ден и Бог ми помогна да предложа думи не на гняв, а на мир и насърчение. С времето тя промени отношението си и започна да се отнася към сина ми с много търпение и разбиране. Бог иска да бъдем посланици на Христос в този свят. Когато другите са ядосани и наранени, сме призовани да отвърнем така, както Той иска, с милост, любов и мир. Чрез нашите молитви и постъпки, по пример на Христос, Божията променяща любов може да изцери сърцата на хората и да им донесе мир. Боже, благодарим Ти, че ни помагаш да отвърнем с любов на всеки, когото срещаме днес. Амин. А мисълта за деня е: днес ще покажа Божията любов, като отвръщам с мир. Нека да се помолим. Господи, в този ден ни помогни да бъдем истински посланници на Твоя мир и Твоето примирение. Помогни ни да премисляме преди да отвръщаме. Да бъдем бавни да се гневим. Да търсим с любов разбирателството и мира в взаимоотношенията с останалите човеци. Понякога ни е трудно да научим този урок, но няма нищо невъзможно за действието на Твоята благодат. Помагай ни да бъдем внимателни в отношенията към другите. Помагай ни винаги да бъдем посланици на Твоя мир, дори там, където въдворяването на мир изглежда невъзможно. Оставаме се в Твоите ръце и те молим да ни пазиш от всяко зло. Амин. Нека Всемогъщия Бог, Отец Син и Святи Дух да бъде с нас и да пребъдва завинаги с нас. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички. Амин.